Направих ли си очилата пак? Да. Май да ги търся. Ето ги. Така, белите, нали? До предната гума. Да. Значи, Марто, сигурно 15 пъти съм ти казал, не ги остави на земята, някой път ще ги настъпя Без да искаш, и ти казвам, няма да ти се извиня. Няма да съм виновен. Да. Може да. Значи това са искаш да ги настъпиш. прозрачни очила, те изобщо не се виждат. Не се виждат, те пък съвсем да. Но аз май нещо ще ги махна, аз ми покажа, да, не, ще ги махна. То ще свети вече достатъчно. Айде. Не, там сега. За мармаладия, чакай сега. В своите ръкавици да извадят. Ние какво бяхме направили преди, като се пускахме надолу, имаше един стар синьор, много интересен, обаче ние може да минем само около него, но реално сега сме по една друга пътека, гарант, наистина. Аха, искаш да кажеш, че сега ще минем покрай старата чешмада. Старата, къде сме били преди, само че ние сме били по една друга пътека. Може. Има някоя друга пътека, нали? Има, да. Може 20-25 пътека или нещо такова, да я знам. Пускам аз сама. Има изненади под листята. Уникална пътечка. Много е хубава. Много красиво. Ей, Тонио! Тони пак ни, айде да прего тук, лапата еба. Голямата джука даде. Ей, станаха двойни състояния. Дай си едно всяка водката, Аха. Ей, тук беше синьор, ай го е. Да, бе. Айде сега да се избутаме там, ще лапим някакъв. Да, ето го ще брат. Пак е много готино. Ама не тече. Жалко, че не тече. Щеш да е хубава водата. Голяма чима е било едно време тук. Да. С фригере, то се усипа, нали? Сега се е много по... да ни казвам по-яко май. Има вода, между другото, по дерето. Тя се усеква, да. Смятай. Аз значи обратно съм го набрал. Писал съм стената. Реално много съм се изкепил. И съм минал тук, обаче не съм продължил напреди. Защото съм видял синора. Защото така е станал и съм отшъл по тия, нали, другите нови. Обаче има и предвид,